Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Георги Соколов и съм от град Смолян. В канала ще ви показвам как да стигнете до различни природни забележителности, туристически обекти и други красиви места. До местата ще стигам с пешеходни, велосипедни и комбинирани преходи. Ако сте от град Смолян, може да се присъедините към нашата колездачна група Смолянски търкуляции. Групата може да намерите във Facebook. С групата правим ненатоварващи и много забавни обиколки в рамките на града. За всичко това, което казах, оставям линкове в описанието под видеото. За мен е време да потеглям към следващото приключение. Вие може да се абонирате за канала и да харесате видеото. Това беше от мен за сега. Пожелавам ви прекрасен ден. Чао и до нови срещи!